За втора поредна година инициативата «Подари ученическа раница на дете в нужда» подава ръка на ученици от социално слаби семейства. Чрез нея първокласници и ученици, които нямат възможност да си набавят учебни пособия, ще получат комплект с най-необходимите за първия учебен ден неща. Повече за благородната кауза разказва инициаторът Майя Методиева. Страшно много хора са наясно в какво трудно положение всеки един родител, когато стане въпрос за подготовката на ученик. Всички сме наясно колко средства изисква тя. Затова много се радвам, че за пореден път инициативата ни се радва на успех. До момента имаме събрани около 100 раници, което може само да ни радва, защото миналата година за целия период успяхме да съберем 120. Кампанията е стартирала още в началото на месец август и ще продължи до 10 септември. Тогава събраните от дарители раници и пособия ще бъдат разпределени по съответните населени места. Местата ще са главно на територията на община Враца, познатите ни села Власатица, Вировско, Тишевица, Върбица. Имаме 2-3 нови места, които очакваме да ни дадат точни бройки и съответно да видим дали ще успеем да покрием всички нужни бройки, защото дечицата са наистина страшно много и смея да кажа, че ще се нуждаем поне още от около 300 раници, за да успеем да зарадваме всички деца. Въпреки трудностите по организацията, Майя споделя, че инициативата става все по-популярна. Доста от училищата сами се обръщат към нас, доста от кметовете сами ни търсят за съдействие, така че списъка се изготвя една идея по-лесно. Не се налага ние сами да обикаляме и да търсиме децата. Повече информация за благородната кауза е споделена във Facebook групата «Бъди добър, прави добро». Желаещите да се включат могат да го направят до 10 септември.